добре дошли в магазина в отдел в Eating. За днес съм ви обещал нещо сравнително по-интересно, понеже ще има малко по-нова информация, отколкото съм слагал в предишните си в отдел в Eating видеа. И нямам търпение да започнем, но преди това, понеже тъкмо ставам, ще вляза да си взема набързо едно душче и се връщам, за да започнем с първото хранене. Сега обаче чакайте магически тък. Опа! Окей! Това, което ми се направя в това видео е първо да ви покажа какви са ми храненията, т.е. от към макронутриенти и какви са ми калориите за деня. И след това вече да започнем храненията едно по едно. Като днес всъщност имам да отида и на тренировка и това ще го направя най-вероятно след второто хранене, но за това ще поем малко по-нататък. Нека сега да взема камерата и да видим горе-долу какво имаме да правим като хранение за днес. Като ето това ми е документа отново, имаме 3625 калории, 200 грама протеин, 445 грама въглехидрати и 110 грама мазнини. Така откъм хранения може да видите вече, че имам само 4 главни хранения, като стойностите откъм белтъчини и мазнини са малко повече, отколкото бях свикнал, понеже преди съм имал моменти, в които имах по 7, по 8 хранения и примерно откъм мазнините не ми се получаваха хранения с повече от 10-15 мазнини на хранене. Така че 35 или 25 дори са сравнително повече с това, от което съм свикнал, но за сега съм напълно доволен, да ви кажа често. Като може да видите, само петото хранене съм написал optional, което значи, че е по избор и за това по-точно ще го, т.е. по-подобно ще говоря малко по-късно в деня. Като нека сега започнем с първото хранение, като имам да покрия 55 грама белтъчини, 130 грама въглехидрати и 35 грама мазнини. Сега, преди да започнем с правя закуската, обаче нека първо да ви спомена нещо. Като за мен закуските, а и знам за много от вас, са най-трудното нещо на света и аз лично не мога да имам голна закуска. Първото ми хранение просто е тежко, трудно ми е и максимум, който имам по принцип е около 700-800 калории, не повече със сигурност. Като това, което направих обаче и в момента закуската ми е 1050 калории и е най-страхотната закуска, която някога съм ял изобщо. Това е понеже има един основен трик в нея, за който ще ви кажа в последствие. Но сега смятам, докато си правя закуската или като цяло докато си правя храненията, да правя по един voice-over, в който виждате какво правя и в същото време обяснявам горе-долу каква е процедурата и защо избирам общо дето продуктите, които избирам. Нека започваме! Като за начало това, което правя е, че взимам 4 яйца, чупя черупките и ги слагам в случая в един от моите шейкъри. Естествено, ако решите да опитате това хранене, броят на яйцата си зависи изцяло от вас. Аз имах нужда от малко повече мазнини, така че реших да са 4. И яйцата в днешно време са малко скъпи и лично аз, когато скъпиха, спрях да ги взимам, но ги върнах специално за това хранене, като аз взимам M-ки и така 10 яйца ми взят около 3 лева. Има ги на места и по-малко, но определено май е по-добре, отколкото да давам по 3,54 лева за L-ки. Та след това добавям към шейкъра и около 33 грама обесени трици, като тук има малък проблем и разбираемо обесените трици малко трудно се разбиват на по-малки парченца, че да се слият с яйцата, освен ако не си ползвам блендера, но там вече става прекалено голяма играчка и не ми се занимава, честно казано. Та така или иначе ги шейкам колкото мога и след това оставам шейкъра за момент на страна. Взимам си двете фиди хляб и върху тях слагам около 25 грама плешка шунка и 35 грама кашкавал. Самите сандвичи се получават много добре и аз съм им голям фен, така че който харесва да хапва хляб може да пробва и да се направи нещо такова. След това ги препичам естествено и стават готови за не повече от 4-5 минутки. Междувременно, докато съм сложил сандвичите, слагам и сместа от шейкъра в тигана на котлона. И естествено пускам котлона, като преди това слагам и малко зехтин. Чакам сместа да се втвърди малко и я разбърквам и като цяло става нещо като каша, но гледайте постоянно да разбърквате яйцата, за да не загорят отдолу, понеже става малко неприятно. Хубавото на това хранене е, че и филиите и яйцата стават супер бързо, общото почти по едно и също време. Като малко преди яйцата да са готови, добавям към цигана и 100 грама зеленчуков микс. То определено не е задължителен, но според мен предава малко разнообразие на порцията, а и някакво число фибри. След като яйцата и филиите са готови, си сипвам и 250 мл сок. Като аз предпочитам ябълка най-вече, но естествено всичко върши работа, освен портокал. Портокалът е най-ужасният сок. Anyway, след това си взимам мармалада, който бих казал, че е много добра добавка към храненето, понеже доста го подслажда, а аз имам храната доста по-лесно, когато е сладка. И като цяло, когато си подправите храната, билото с нещо сладко, солено и така нататък, си я правите доста по-лесно за прием. Така че това е нещо, което може да използвате. Сокчето го наливам главно, понеже яйцата с овеса са доста сухи и сока подпомага по-лесното преглъщане на храната и отново подслажда цялото хранене. Понеже в това видео ще си говорим и за захарите, тук най-големите източници на захари са мармалада и сока, като те дават доста захари всъщност, но научих за себе си, че ми е много по-добре, ако приема малко повече захари за закуска, отколкото по-напред в деня, като те ми позволяват и да си поддържам хранителния режим стриктно, понеже не се налага да прибягвам към чийт продукти. Доколко по-оптимален би бил хранителния режим, ако нямах така наречените вредни захари, е спорно. И за това хранене имаме 4 яйца, 50 грама мармалад, 250 мл сок, 33 грама обесени трици,
65 грама хляб, 35 грама кашкабал, 25 грама пуешка шунка и 100 грама зеленчуков микс. Те ни предоставят 1050 калории, от които 55 грама белтъчини, 129 грама въглехидрати, 35 грама мазнини, 10 грама фибри, 68 грама захари и 1,8 грама сол. Общата цена на това хранене е 3 лева и 55 стотинки. Ето така изглежда закуската ми и честно да кажа, съм абсолютно доволен. Единственият проблем, както вече споменах, е това, че яйцата с овеса са малко по-сухи. Следователно мисля, че сока е почти задължителен, понеже е малко по-трудно да се преглъща храната като цяло. Иначе всичко останало е напълно окей. Единственият друг проблем е, че може би трябва да внимателен с приговорите самичета, както леко аз направих, но всичко останало е бомба. Като всъщност, освен че си приговорих самичета, направих една голяма мизерия, нека ви покажа. Малко след като изкарах самичета от скарата и стана ето това. И общо взето съм сигурен, че отдолу е пълна мизерия, не знам дали се вижда толкова добре на видеото. Та, след като си взем първото хранене и след като изчистя това отзад, ще трябва да получа малко, така че това ще се видим за второто хранене. Пълно първото хранение вече е готово, изядох го и сега между другото мога да спомена и малко неща свързани с солта и захарите, които вече, както сте видели, са новите данни, които използвам в това видео. Като направих някакви минимални проучвания преди да започна това видео и общо дето разбрах, че солта, средният прием на средностатистическия човек е между 9 и 12 грама сол на ден, но това, което е препоръчано всъщност е между 5 и 6 грама на ден, което аз всъщност не мисля, че мога да достигна чак толкова ниско число, но се надявам преди да влизам в рамките на 10 грама сол. Като относно захарите, там е доста по-объркана ситуация и толкова много, даже самите американци не знаят за какво стана въпрос, понеже има супер много видове захари, освен това, че нали, фруктоза, лактоза, глюкоза и така нататък. Има разделения като свободна захар, добавена захар, не знам с каква захар. И дори самите американски компании, които ги разпределят тези неща, не знаят кой продукт в коя секция влиза точно. И колкото повече четоха за тези неща, толкова повече се обърква като цяло. Така че това, което ще направя, че няма да обяснявам коя захар е добра, коя захар е лоша и така нататък, понеже това е супер объркана тема. И примерно захарите и свойствата като цяло на банана са доста по-добри от тези на плодовото сокче, което пих за закуска. И в същото време, примерно свойствата и захарта на меда са доста по-полезни се водят, отколкото ти на мармалада. Обаче реално от към захар са почти едни и същи, не са съвсем малка разлика. Така че това няма да го споменавам като цяло и ще гледам да избягам тази тема. Така че това, което ще направя, че ще ви обясня кои захари аз можех да избегна и които може би трябваше да избегна, но не непременно исках да избегна. Като всъщност за закуска са най-много от тези захари, като както видяхте вече мармалада и сока. От 68 грама захари, 61 са на мармалада и сока. И това са неща, които може би можех да избегна, да. Обаче в такъв случай ще ми направи закуската доста по-трудна за прием и доста по-неприятна. И тук се навлиза в една тема, която е сравнително по-сложна, но ще гледам да не я отдам много време. И като цяло струва ли се да отдаваме продукти, които може да се нарекат вредни, ако ни карат да не прибягваме към cheat meals, cheat days и така нататък. И това, което имам в предвид, нека да ви покажа само. Ето тук това шкафче. Тук имам бисквити или каквото сега. Още сладко и шоколадче. Като имайте въпреки, че аз съм човек, който ако ми се яде сладко и ако вкъщи има сладко, то това сладко няма да го има за дълго. Тоест буквално в рамките на следващите 50 минути ще е аут. Като това сладко стои там от повече от седмица, всъщност от преди да започна този режим. И това е знакът, който ми трябваше всъщност, за да разбера, че хранителният режим, в който съм в момента, ми задоволява абсолютно всяка нужда на организма, понеже не прибягвам към cheat meals, не прибягвам към тези сладките неща, което означава, че хранителният ми режим в момента ми задоволява абсолютно всяка нужда и ми предлага достатъчно сладка храна, за да не се налага аз да отивам и да хапам от тези бисквити или шоколад, или да отивам до магазина да се взема нещо друго, или да отида да се взема джуниор и така нататък. Това е причината, поради която знам, че този хранителен режим в момента аз мога да го поддържам 24/7 без да спирам и без да ми се налага да правя cheat meals и cheat days. Затова това, което аз ви препоръчвам е, независимо дали ви харесва сладко, солено, горчиво или каквото и да е, вземете си един такъв продукт, който смятате за cheat продукт вкъщи, сложете го в някой шкаф или някъде пред очите ви и си направите хранителния режим. Ако в крайна сметка се случи така, че прибегнете до това нещо, което сте си купили, то значи хранителният режим не е за вас, не е достатъчно удовлетворяващ за организма ви, следователно трябва да го промените. Ако обаче този продукт се стои там и не мърда и не ви се налага да мислите за него, то значи хранителният режим в момента ви е абсолютно всичко, от което имате нужда и сте оцелили като цяло златната среда, така че поздравления. Това, което имах пред, струва ли се да махна мармалада и сока и меда, който имам после и така нататък, другите по-сладки неща, ако в последствие това ще ме накара да прибегна към други сладки неща, които не са ми част от хранителния режим. Според мен отговор на този въпрос е не и мисля, че причината е ясна, така че замислете доста внимателно на това. И като цяло аз винаги съм бил поддръжник на това. Ако хранителният ти режим е толкова добър, то защо ти се налага да читваш?
Така че направете хранителния режим достатъчно добър, че да не ви се налага да читвате. Сега дойде време за второто хранение, то е сравнително по-простичко, понеже то се предполага да голям по време на университета. Така че не очаквайте нещо супер специално тук, супер простички съставки и нека да видим какво е то. Така, относно второто хранение, няма да ви показвам какъв е процесът на приготвяне, понеже реално няма процес на приготвяне. Единственото нещо, което трябва да се случи отново са тези двете филийки, но също както в първото хранение, да ги направя с месо и кашкавал, да ги сложа в скарата и след 5 минути да ги изкарам. Освен тях имаме банан, кисело мляко на вариант 2,9%, оризовки, от които ще взема около 4 или общото 35 грама някъде, и соя, от която ще взема около 25 грама. Общото между тези съставки е, че са супер лесни за пръвност, просто трябва да ги вкарам в една купичка, да ги сложа в една чантичка, да ги си ги сложа в ранцата и да ги нося към университета. Не е абсолютно никакъв проблем. И на всичкото отгоре, въпреки че са такива, изглеждат малки, изглеждат незначително, все едно нищо не ми дават, обаче реално получавам повече от 800 калории от тях и мисля, че е около 40 и няколко белтъчини, което е напълно достатъчно за едно хранене. Така че нека ви покажа в крайна сметка какъв е крайният резултат от това хранене и ще ви изпиша и макронутриентите и цената. За второто хранене имаме 2 филии хляб, 25 грама плешка шунка, 35 грама кашкавал, едно кисело мляко с 2,9% мазнини, 35 грама оризовки, 25 грама соя и един банан. Те ни предоставят 830 калории, от които 46 грама белтъчини, 103 грама въглехидрати, 27 грама мазнини, 10,5 грама фибри, 32 грама захари и 2,3 грама сол. Общата цена на това хранене е 3 лева и 20 стотинки, като двата главни източника на захари тук са киселото мляко и банана, и двата продукта, от които са доста полезни и не бих ги заменил. Окей, второто хранене го размазах, беше доста добро и сега е време да се преобличам и да ходя към залата, понеже е време за тренировката ми, фокусираща се върху мъртвата тяга. Между другото, гледайте поста. Това е при воркаута и от началото не знаех, че се получава така. И понеже остави малко, зъбите стават леко синички и всеки път като се усмихна и нали, леко се лечи. И някакви хора, като си говоря с тях, могат гледат постата и се чува поста. Както и тук съм в залата и сега ще се привличам и почвам тренировката за мъртва. Като имам чувство, че всеки път като правя видео и правя мъртва тяга, не знам защо. Те се получава. Но както и ще се пробвам да снимам нещо евентуално. Все пак е неделя днеска, така че би трябвало да няма много хора. Може да пава някой друг кадър. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. No, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Yeah. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south. Never gonna make it. There's no way that you make it. Yeah, maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
Така, тренировката свърши. Направих на мъртвата тяга отново 150 кг, обаче този път само 3 по 3 ням. Като това не ме преценя, защото имахте преди, че преди път, когато направих 150 по 6, след това, че се чувствах супер за майен такъв, така че този път реших да не си дам озор и беше окей, между другото. Следващата тренировка ще направя 4 по 3 ням, после ще 5, после ще 6 и така ще си ги затвърдя тези 6 по 3 ням и чак след това ще дигнете тежеста, така че изобщо не бързам за никъде. На лег преста правих с 360 кг по 8. Предния път правих с 350 по 6, така че, както казах, мисля, че мога 400 без проблем, по 6 по тренировка поне. И смятам в последствие да ги направя след някаква друга тренировка. Но стига съм говорил за сегашната ми тренировка, нека направя се още ме към къщи и да видим какво ще е тето хранене. Да, понеже вече стана сравнително тъмно, се наложи да светна лампите и се надявам видеокачеството да не е много зле в момента, понеже по някаква причина камерата ми не се справя особено добре в затворено и светнато помещение. Но както и да е, нека минем към третото хранене. Като преди да започна, всъщност ще кажа само, че го ям средно около 20-30 минути след тренировка. Като това не е заради анаболен прозорец, а анаболен прозорец и нещо такова, просто винаги след тренировка съм кладен. И просто тялото ми иска храна, следователно предоставям храна. Така че относно време трайнето за хранене след тренировка е често и просто въз основа на това, кога тялото ми иска храна. Така, третото хранене всъщност е доста просто и много от вас го едат за закуска обикновено, така че нека започваме. И третото хранене е една голяма смесица от продукти, като в общи линии тук си правя мюсли с мляко, но и с някои други добавки. Като за начало си сипвам в шейкъра 250 мл пресно мляко, като аз ползвам 3% пълномаселност на пресните мляка и след като измеря 250 мл прибавям и една доза протеин на прах, като този, който виждате на Optimum Nutrition не е никак лош и не знам дали би го препоръчал все пак, понеже не знам на какви цени е в България, но от към вкус поне е доста добре, а с разтвореността нямах никакви проблеми. След като ги смеся, ги разбърквам и прибавям към моята купичка, в която в последствие ще сложа и по 50 грама от двете кутии мюсли. Тези двете ги взех от Била и разликата между тях ми се е очевидна. Едното е с повече шоколадови глупости вътре и от към макронутриенти дава малко повече мазнини и белтъчини. Другото е с повече почета и има доста по-малко мазнини и би трябвало да има повече фибри. Мюслите всъщност е последният ми така наречен лош източник на захари, като от него получавам около 45 грама захари и заедно с млякото и меда и банана, които слагам после, то захарите за това хранене скачат доста, но захарите от мюслито са единствените захари, които бих сложил под въпрос. Та след него имаме и 20 грама суровяти на дани и след това имаме 20 грама мед, както вече споменах, който заедно с шоколадовия вкус на протеина подслажда доста това хранене. Като за последно имаме и един банан, който отново играе роля на производител и добър източник на фибри. Та за това хранене имаме 250 мл прясно мляко 3% пълномасленост, една доза протеин на прах, 100 грама мюсли, 20 грама сурови ядки, 20 грама мед и един банан. Те ни предоставят 885 калории, от които 44 грама белтъчини, 121 грама въглехидрати, 25 грама мазнини, 15,5 грама фибри, 86 захари и 0,1 грама сол. Цената на това хранене е около 2 лева и 90 стотинки. И това ми е храненето за след тренировка, но имайте предвид, че обикновено това хранене го ям преди тренировка и това е защото обикновено тренирам около 7-7,5, но в случая имах възможността да тренирам малко по-рано и се възползвах от нея. Та това хранене се пада след тренировъчно и не че има кой знае колко грама разлика дали ще е пред или след тренировъчно, но в това хранене има малко повече захари и сякаш предпочитам тези захари да ги използвам преди тренировката. Някой знае колко голямо значение в крайна сметка, но реших, че е нещо, което мога да спомена, така че ето. И друго нещо, което мога да кажа е, че може би сте забелязали, че храненето ми обикновено отнемат не повече от 5-10 минутки максимум за направа. И според мен е много по-удобно така, защото да правя хранение, което отнема 1 час да го правя и след това 10 минути да го хапна, отколкото да го направя за 5 минути да го изям за 10 минути и съм готов. Просто аз лично не виждам смисъл, нали, евентуално ако го нещо супер специално по някаква причина, окей. Но за такива нормални хранения не виждам смисъл да го без супер много време. Така че това лично е моята идея на повечето хранения. Ще видите последното хранение също е за 10 минути максимум. Така че става време и за четвъртото последно хранене, като вече всъщност съм го пуснал да се вари. Това са макарони. И всъщност няма какво да ви показвам как точно се правят макарони, понеже вече съм показал поне 10 пъти. Понеже последните, мисля, че поне 3 full day of eating, мисля, че винаги последното ми хранение е макарони, макар че всеки следващ път добавям някаква нова съставка. И този път отново всъщност, като ще ви покажа после. Като цяло какъв е крайният резултат. Супер съм напрегнат, направо последните няколко часа толкова много неща се случиха, че главата ми гръмна и сега с това готвене почнах го. Отделно ще видите тук, че започнах. Всъщност вече си приключих и видеоедита, който вече сте видели всъщност. Като му остават още 5 минути някъде.
И това всичкото го направих за... Т.е. самия видео едит го направих за около... Колко има, няма 3 часа. Което е супер малко за мен, понеже аз обикновено ми отнемат ден, два, три да направя един видео едит. Така че, ако ви е харесал видео едита... Да, ако ви е харесал видео едита, дайте един палец нагоре. За да го обожите. Така. И някакви други неща случиха, които няма да ви разказвам сега, но главата ми гръмна като цяло. И сега чакам макароните за... Сега чакам макароните да забрят и всъщност съм доста близо, доколкото чувам. И след това ще ги направя, ще ги смеся с каквото имам да ги смесвам, ще ви покажа крайния резултат, ще ви кажа макронутриенти, цени и каквото друго има. И мисля, че сме готови за днес като цяло. Доста дълъг клип се получи май, всъщност още не съм го направил. Това, което видяхте, всъщност е само видео едита. След това ще оставам буден още около 2-3 часа, че да довърша тези кадри, които правя в момента. Доста натоварен ден, но строя си, поне, заради вас, все пак. Добре, с първо започнах да изпростявам, така че ви оставам на мира за сега и ще се видим, когато е готово четвърто хранене. Така, ето как изглежда купата с храната, след като изкарах от тенджерата, като тук имаме 100 грама сурови макарони, вече не са сурови очевидно, и около 100 грама сварено месо, конско, като освен това ще добавим и ето тези заставки, като имаме, мисля, че 100 или 130 грама беше от това, имаме 75 грама сирене, аз имам Елена в случая, не знам, това сякаш ме харесва най-ново. Имаме около, писал съм в принцип 15 мл, но малко е трудно да се предели колко точно са 15 мл. И около 25 грама от този чили сос, като 25 грама са ужасно много и определено не го препоръчвам на човек, който не понася да му е люто. Но това всъщност придава един супер уникален вкус на макароните и аз го обожавам. Така че определено ще сложа доста от това. И сега ще ви покажа какъв е крайният резултат. Бум! Ето го и крайният резултат. И като цяло едно голямо мазало, но ви уверявам, че е доста вкусно. И нека сега да видим какви са макронутриентите и цената. За четвъртото и последно хранене имаме 100 грама сурови макарони, 100 грама сварено конско месо, 75 грама сирене, 100 грама доматено пюре, 25 грама чили сос и 15 грама соев сос. Те ни предоставят 850 калории, от които 55 грама белтъчини, 93 грама въглехидрати, 25 грама мазнини, 3 грама фибри, 9,3 захари и главно заради сосовете 4,3 грама сол. Ами общо ето това беше всичко от мен за това видео. Нека само направя няколко коментара преди да го преключа. Като първо, да, можех да спестя някои захари, но не мисля, че се струваше. Второ, да, може да спестя някои соли, но отново не мисля, че се струваше. Като между другото, макар че имам 8-9 грама сол, то 2,6 грама идват от тези сосове, които сторих в последното хранене. Така че, ако тя ги нямаше, реално дошла съм в границата, в която трябваше или в която се препоръчва. Но като цяло няма значение, едва ли 8-9 грама сол са нещо вау, имайки въпреки, че средно статистическия човек яде по 12, така че не мисля, че е някакъв проблем. Между другото, относно цените на храненията, не съм подбирал изобщо, за да са възможно най-евтини или нещо такова. Горе-долу пак се писах в добър бюджет. Не е много евтино, но не е много скъпо, така че както казах, съм напълно доволен. И има ли друго, захари, соли, цена? А, да, ще да говоря за петото хранение, което бях писал optional или по избор. Като имайте в предвид, че понякога се случва примерно да не изям един банан за второто или за третото хранене, или да не изям някоя друга съставка от предишните ми хранения. И понякога се получава така, че трябва да набаксам примерно 30 въглехидрата или 15 грама белтъчини или някакви мазнини и така нататък. И затова съм описал това пето хранене, понеже имам някои опции, от които мога да се възползвам за преди лягане. Примерно мога да ударя една лъжица фъстъчено масло от My Protein, което е супер добро, между другото и го препоръчвам крънчи. Имам и ананасови резенчета в консерва, които са супер брутални, може да се варят с, нали, лоши захари или нещо такова, но аз изобщо не ми пука като цяло. И не на последно място имам и тази цяла турба с гейнър, която до сега съм пил само 2,5 дози, но от време на време се налага и такова да не съм си приемал някои хранения или нещо такова, този генер върши страхотна работа. И като цяло това ми е идеята, т.е. ако съм пропуснал някои хранения преди това или някои съставки и имам да си набаксвам някакви макронутриенти, то си взявам едно пето хранение, което е някакво нали супер малко и си взявам или генер, или ананас, или фъстъчено масло, нещо такова като цяло, с което да набаксвам. И общо взето това е всичко за днес. Надявам се, че това видео ви е било информативно. Надявам се, че и видеото ви е харесало, понеже направих го супер набързо, обаче мисля, че се получи окей. И дайте един палец нагоре на това видео, естествено, абонирайте се за мен. Също така, ако имате някакви въпроси, свързани с храненията, с тренировките, ако имате някакви мнения, свързани с видео едита или нещо друго, критики, проблеми и така нататък, пишете отдолу в коментарите под това видео и аз ще ви отговоря евентуално, или може пък да направя още някой Q&A, ако искате, не знам.
И това е. Също така може да ме потърсите и на някои от социалните медии, които съм описал в описанието под клипа. Така че и там съм на разположение винаги. Не винаги, но през повечето време. И като цяло това беше всичко от мен за днес. Аз малко се изморих вече, така че ще лягам да спя направо, след като изям това хранене. И това беше всичко от мен за днес. Може би трябваше да се претегля всъщност рано сутринта, да ми кажа как се върти теглото. Но общото съм 80 кг отново, така че си ги върнах и продължавам нагоре. И се надявам да ударя 1,86 до март месец. Или може би средата на март, не знам. Уф, това са 2 месеца. Ужас. Добре, както и да е. Това беше всичко от мен за днес. Ще се видим в следващото видео. This is the night.